와. Здравейте, въркулаци и въркулаци! Тук съм. Тук съм. Стоко. И днеска съм направил скор 269 518. Това ми е скора и благодаря, че не. Бъзгам се. Днеска играем 15 секунди. 15 яки секунди. Значи аз стартирах мапа и веднага почна. И веднага почна, нали, да ми брои секунди и всичко. Значи да ви обясня, когато играя. Значи целта на мапа е да минете нивото за 15 секунди. Мапа е от Set Blink. О, няма да мога, мене. Аз мога. Окей, не съм играл, не знам нивата. И целта, да, като цяло това е най-различни нива има. Не знам колко са. Обаче повече от 10 трябва да са. О май гъд, хайде! Шъп! Окей. Човек, сериозен. Бем, шкип. О май гъд, стана! О май гъд! Какво? Не стана ли? What the fuck, стигнах, сигурен съм. О май гъд. Защото да я знам 15 секунди не ти стигате. О, минал го, сигурен съм, не цинах бутона с... О, да, yes! Добре, в играта съм, окей. Окей, в играта съм, о, това беше яко. Окей. Окей, трябваше да джъпа, нали? Аз не го направих. Като съм... Дъмп. Дъмп, place to die. О, о, мъгъ! Това е доста мисъл. Окей. Окей, това беше супер на високо. Имах мъгла. И на нормал съм. Не съм на фар. Мисля, че и да си на фар няма да си такова. О, мъг. Доста високо. Дай, да. Не знам къде съм. Окей. О, мъг! Толкова близо бях. О, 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 там съм! Там съм, бейби! О, това е айс ли? Да. О, а това е като първото ниво, ла. Това видяхте ли го? С shift и pad. Са бъзикаш с мен. Това го скочих с shift, бе. О, няма как да го мина. Да, на 12 секунди бас. Голям про. Така, о, оу. Окей. Окей. О. Оу, ес. Минал го. Не ми пука. Не ми пука. А, е. Ея. Окей. Окей. Ба, фак. Това, о, да. Къде е натам? Какво? Скочи! Сериозно ли? Това беше най-обърканото нещо на света. Света. Ооо, бро. О, what the fuck? О! О! О, е! Това не го сванаха. О, мъг. Не, че не го сванаха ми. Ооо, не го разбрах, че така ще стане. О, мъга, толкова съм зле. Фак. О, дори не мога да го труша. Шайза. Това ще е много трудно. Или пък... Да, ще е трудно. Шит. Аре, бе, човек. Това път го минавам. Супер як мап. И уверете се, че сте натиснали лайк бутона за още мапове. Такива интересни мапове, защото такива интересни мапове много обичам да игра. Окей. Okay. Това е дъмб, това е дъмб. А, никога няма да го мина, е. Шайза, е. Шайза! Окей, окей.
Той път ще опитам да ги прескачам. А, добра идея ли? Или... О! Окей! Окей! Оооо, шит! Не! Веднъж заклещиш се пажина, знаеш, че я губиш. Окей! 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 О, не! Защо горе трябваше? Давай! Имам шанс! Не, защо? Защо на последното? Не! Окей. Оп. Умирам. Това е толкова шиво. Окей. Виждам натам още нива. Така че... ще има реч. Би трябвало. О, да. Yes! А така е. Пас. Оп. Кво се прави тук? Шит. Това беше... Омага. Чух тинтито и си викам... Трябва да гръм... Тук е някъде долу ли да достава? Не! Окей, like you say. Окей! Това беше накосан! Това беше супер! Омага! Това ми хареса! Ооее! Мапата е як! Готин! Видяхте ли това как ми изстреля? Окей! Кенон за хора! Точно на петата секунда! Успях! Йес! Йес! Да! Йес! Мага! Какво? Какво е поизън? Какво? Окей. Тук... Той ще е трудно. Това ще е много гадно. Омага, това ще е много гадно! Шит! Това е много гадно! Така... Сега! Омага! Това ще е ултра гадно! Удари ме! Скачай! Удари ме! Скачай! Надявам се да не е много дълго. Защото ако е... Не знам къде е! О, то беше там! Да, много близо! Омага, удари ма! О, до сега съм добре съм! Окей! Yes! Омага! Това беше яко! Ето го. Омага. Окей. Значи трябва да сляза по предпазливия начин. Да не умра. Окей. Това е много предпазлив начин върху лак. Много предпазлив начин. Точно така. Окей. Тук е значи трябва... Няма да гледам много да бързам. Или пък да гледам. Не знам! Омага. Това също ще е трудно. Мисля, че. Това тук. Как да си... Трябва да си бърз и трябва да си предпазлив. Това е едно от най-гадните неща на света. Този път. Този път. Искам ми няма беги. Или пък просто ще си падна. Добре. Пейпър! Скип! Скип левел! Сериоз? Мога ли? Добре, но аз не искам да го скипна, не искам да го мина. Окей!
Стига, бе! Това беше толкова близо. Не искам да го скипам до сега. Искам да го мина. Ако го мина, получавам пастичка. Така, е, там долу! Ооо! Това му уби, това почти му уби. Регенерирай се! Какво става? Не се регенерират дори! Много маничко дори. Ка-ка-ка! О, шайза! Как? Това беше толкова близо. Направих си... Това е много гано, защото хем се борите с време, хем с живота си, хем с всичко. О, това беше шит! Окей, окей. О, май гад! Булшит! Този път. Знам, че мога. Добре, добре. Искам да го мина. Просто и... Това е, вече го минавам. Вече го минавам. О, мага, сериозно ли? Толкова съм бърз, че не мога... О, пусто кинг-пом! Джопнах! Просто... Скип левел, ни пука. Добре, не го скипна дори. Това беше булшит. Оу, а! Окей, явно го е скипнал. Явно го е скипнал. Просто нямаше колко повече да се мъча с него. А, това беше толкова ядосващо. Окей. Окей. О! Майка, няма да ми даде да правя бърни. Хоп! Окей, значи не е лесно с бърни хоп. Окей, окей, окей! О, мага. О, мага, чувствам се голям лук в момента. Чувствам се много голям лук в момента. О, спейс! Дори вие го чухте, цъкнах ступия. Спейс! О, булшит! О, това беше толкова близо! Как? Какво? Следващото ниво... Марио левел ли е? Да. О, мага, ес! О, мага, ес! О, мага, ес! Оооо, не мога да повярвам. Се чувствам... Оооо, тъпа Марио! Да, Марио! Пътъв от това зомби падна. О, мага! О, какво беше това? Шорт! Fucking cut! Или то там трябва да се влезе? Never mind. Oh, fuck you, bitch! Oh, fuck you! Трябва да вляза в къщичката явно. Ами ако мина така, явно ще е по-дълго ако мина така, а? Така ли, Окей, пърни долу. Окей. Вярвам в тебе. Явно долу в къщичката на... О, мага, това е толкова трудно. Дупка! Горе! Долу, фак! Добре. Имам чувство, че ще го мина този път. Долу, нали? Да! Yes! О, да! Марио левел! Nail that bitch! Nail that bitch! У! Слайм! О, мага, това е яко. Ама, не е толкова. О, мага, това е... А, добре. Добре. Това е толкова невъзможно да се направя първия път. Това беше толкова жалко. Какво?
Fucking... I'm skipping it. I'm fucking skipping it. Up, Liani, okay. Oh my god, Kadir. Kadir! What the fuck, Mina Haligo? Oh my god, why it was strong? Oh, they jump away, oh, they jump away, Mr. Bar, don't cry. Ego! Oh, video go! Oh my god. There we go. There we go. There we go with the fucking motherfucking lock. Okay. Но яко те да играеш, нали? Супер е готино, човек. И да ми спре спринта. И да ми спре спринта. Ти сериозно ли спрями спринта? И го минах! И го минах! Спря ми спринта и пак го минах! О май гъд! Окей, пак го спря. Аааа, не съм използвал коня до сега. Трябва да задържа спейс ли какво? О май гъд! Задържа го повече. Е, окей, задържава го супер дълго. Окей, задържава го супер дълго! Вижте колко високо скача. Е, това скочи го е, хопали. Ое. О май гад, дори не си виждам секундите, дори не ги виждам! О, перфектно! Не мога да контролирам коне! Не мога да контролирам коне. О, на това е добре! Но чувам тън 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 тън! Толкова бързо, дори не виждам времето! О, скип левел. О, супер. О, е. Минал го. Никой нищо не е видял. О, о, ендър пърди ли? Хей, чек, ти беше жал. Окей. О, чак до там, дали мога? О, чак там не мога. Направим сега. Сега вече. Остане нещо яко. О, шайза. Окей. Окей. Аааа. Може би така ще стане. О, фак, не иска. За кого? О, мъг. Тамаш. О, исках да си тру на ендър. Окей. Окей. Не исках. Пак по... О, окей. Ла-ла-ла-ла-ла. Ми... Трани. О, what the fuck беше това? Това беше странно. Какво? Окей, сега ще гледам само горе. Окей, окей. О, какво? О, така става, бе. Окей, минал го. Не ми пука. Това беше много странно ниво. What the... What the fuck? А, не, не назад. О, мъг. Това беше странно. Окей. Окей, ще го приема. Това е... Някъде, тук трябва да има... А, не. Знам какво трябва да съм... Направи! О! What the fuck, човек? Не знам дали това трябва да се направи, но... Не явно да мине. Все тая. О! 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 Превъртява го! Превъртява го! О, е! О, е! Окей! Умя! О, what the shiza! Кое не можах да минам? О, фак. Ми добре, щом го превъртях, това беше всичко. Благодаря, че гледахте, ако искате още такива мапове. Харесайте този мап. И да, този мап беше, е, това ниво беше много трудно. Обаче това с ендър пърделите, не исках да такова, не исках да
Скипна обаче... Ай сега, господи. Омага! Омага! О, е! О, ще го направя, нали? О, да. О, да. Къп! Ето, ето, това става. Това е бъгаво. Ами окей, мерси, че гледахте, аз бях Бърклавка, благодаря ви много, че гледахте. И ако натиснете този лайк бутон, направо ще съм ви много, много повече благодарен. Това сега ще ви оставя с... няма да мога да го мина, но все пак... Мерси, че гледахте, чао!